Моя гостенка е докторката по политология Ваня Анушева. В началото дадох няколко примера през тази седмица, може би през последните две седмици, за странно политическо говорене. Нека да припомним отново на зрителите. Просто произволно избрани примери. Кмета на Пазарджик, който казва, който не харесва Гинка Върбакова, сделката с ЧЕС и изобщо как управлявам града, може да емигрира от България. От Холивуд се завърна министърката на туризма госпожа Ангелкова и каза, че защо не е да получи роля някой ден там, но по-важното е, че смята, че гърците вече са обикнали българското Черноморие и им е досадило гръцкото море, но пък не знае кои фирми близки до Доган, Валентин Златев и бивши силови групировки вземат концесиите по морето. Какво е? Да не говорим за националистите, нали? Валери Симеонов държи палмата на първенството. Какво показва това говорене? Това показва, че ние на първо място имаме проблем с начина, по който политическия елит възприема своето място в публичния живот на страната. На следващо място, както и преди малко отбелязах, всъщност показва недостатъчно високо ниво на качество на нашия политически елит. Какво качество? Това е интелектуално проблем, качество, интелектуално качество и ценности, които стоят за политическата дейност на лидерите. Всъщност това е резултат от един дълъг процес. Резултат от начина, по който политическите партии функционират в България. Начина, по който те рекрутират политически елит. В последните години много ясна тенденция на отдръпване на качествени хора с знания, с капацитет, с потенциал се наблюдава от нашия обществен и политически живот. Имаме проблем с начина, по който политическите партии функционират. Те функционират като едни затворени кръгове от хора, които не винаги успяват адекватно да изпълняват функциите, които политическите партии трябва да имат. А една политическа партия има ключова функция да артикулира интересите на избирателите. Много е странно. Ги представлява, да мобилизира качествени политически лидери, които едновременно могат да задават водещи приоритети, да надхвърлят средното интелектуално ниво на масата, какво но същевременно средно? Да могат, какво средно същевременно да могат много и да, под средното, да комуникират добре с избирателите. А така че ние имаме един проблематичен начин, по който политическите партии функционират и съответно това се отразява и на качеството на политическия елит. Защо е така? Извинявайте. Това е проблем на всички партии. Или? Ако приемем, че Веселин Марешки да и националистите са млади партии, пропуснах да кажа и Таско Ерменков, нали, който казва, вие сте идиоти на Запада, на Европа и на Европейския съюз и на Съединените щати. Значи този отрицателен подбор е въжи и за една негативната селекция въжи за една стара партия като БСП. Нали? Това, за съжаление, е тенденция, която виждаме, че така, не изключва нито лявата, нито дясната част, нито центристката част на нашия политически спектър. Това, което ми прави впечатление през последните няколко месеца, е и още по, как да се изразя, един свободен, фриволен начин на изразяване на политическите на политически фигури, на политически лидери, които не си дават сметка за въздействието, което упражняват върху политическия живот, върху публичния живот в едно общество. Не бих могла да кажа. Защото вчера говорихме за Фейсбук. За всеки един конкретен случай очевидно е различен мотивът, различно е разбирането на всеки политик, как трябва да се изразява в политическия живот. Но това означава едно безотговорно разбиране за ролята, която политиците имат. И ако мога да дам един пример за последици, които възникват от подобен тип политическо говорене, това е примера с начина, по който собственичката на Инерком Гинка Върбакова си позволи да се държи в Народното събрание при, забележете, своята първа поява в публичния живот. Очевидно, този начин на говорене на политиците е много заразен. Очевидно, ако нямаме друг начин на изразяване, обикновените хора в страната, тези, които нямат практически опит и знания как трябва да се комуникира в публичното пространство, си мислят, че това е начина
с политически, с нападки на противника, с липса на дискусия по същество. Така че ето виждате един конкретен пример за последица. Всъщност, ако говорим за последиците от този начин на публично говорене на политиците, можем да намерим много проекции в много посоки. На първо място, ние всъщност не успяваме да намерим адекватния отговор на проблемите, които съществуват в нашия политически живот. Проблема е и в това, че не се отговаря на истински въпрос. Именно, когато те не отговарят по същество на проблема, когато липсва разбирането, че политическите партии трябва да се съсредоточават с идеи, с предложения за решаване на проблемите, когато политиците смятат, че единственото адекватно говорене е да противостоене е да нападнат политическия опонент, политическия противник, тогава имаме много сериозен проблем. Ние на практика не решаваме адекватно. Не ние, по-скоро политиците не решават адекватно проблемите, които възникват в нашия публичен живот. Опитвам се да, тъй като вчера говорихме много по темата Фейсбук и изобщо този голям проблем, който беше свързан с влиянието върху изборите в Съединените щати, вероятно не само там. Защо е този отрицателен подбор? Дали това не се дължи изобщо на една повърхностност в потребяването на информацията, на коментарите, което беше наложено от Фейсбук, от социалните мрежи, от жълтите медии? Ролята на медиите наистина е важна, но аз мисля, че най-големия проблем е начинът, по който политическите партии функционират. Те не успяват да представляват адекватно интересите на своите избиратели. А на тях не е ли изгодно това? Ние на практика, не само в България, но и в редица държави от Западна Европа, демократични държави, сме свидетели на криза на политическото представителство. Политическите партии не успяват да реагират адекватно. Избирателите губят доверие в тях. Все по-опосредствана е връзката между избиратели и политически лидери. Тя минава през медиите, през социалните мрежи, през политическа реклама и всякакъв друг тип опосредствена връзка между политически лидери и избиратели. Ние виждаме една скъсана връзка между избирателите и политическите партии. Защото вижте какво става в Италия, в България, до някъде и в други държави. Много дълбок проблем е това. Става въпрос за наистина не кризата на представителството в западната демокрация. Неадекватният начин, по който политическите партии изразяват интересите на своите избиратели. На широката маса от избирателите. А дали е ясно какво точно се иска? Защото вижте, дори ако прехвърлим погледа си отвъд океана, победата на Тръмп по някакъв начин доказва, че същата болест е и в Съединените щати, където традиционните силни партии с така позитивен подбор на кадрите си, като демократите и републиканците, отстъпиха на един шоумен, макар и милиардер. Виждаме една много ясна тенденция, при която ролята на медиите, на социалните медии е много значима при изграждането на публичен образ на политиците. Виждаме много ясно очертаване ролята на отделните политически лидери в политическия процес. Тоест, ние имаме проблем в начина, по който функционират политическите партии. Те не са онези структури, които виждахме от началото на 60-те, 70-те годините до края на 20 век и началото на 21 век, което със сигурност е едно голямо предизвикателство. А не са ли виновни партиите, че избягват умишлено, защото това да избираш какво публикуваш в социалните мрежи, в кое студио, в кой вестник даваш интервю, на какви въпроси отговаряш или бягаш, това е вина и на партиите? Разбира се. Това означава, че и партиите нямат ясен подход към начина, по който трябва да реагират. И искат на всяка цена да се продадат. Да. Чисто електорално. Разбира се. Няма да говорим на въпроси, които са трудни, които са ценностите. Проблеми. Вие виждате, че ценностните разлики между политическите партии все повече избледняват. Ясни структурирани политически програми и послания отстъпват на инцидентни, ефектни обаче политически действия, декларации. Това виждаме и на терена на парламент. Включително и в българския парламент, липсва съдържателната дискусия и по проблеми, които има в нашето общество, и в законодателния процес.
Защото такова е качеството на политиците, които са избрани. Това не е ли свързано и с качеството на избирателите, които са изпратили тези политици? И с качеството на избирателите, и с начина по който се провеждат предизборните кампании, и с липсата на доверие и на желание на избирателите да бъдат една активна част от политическия живот. Да се интегрират по-активно и в партийните структури, и участвайки по-активно като политически активисти, а в последствие и като лидер. Каква е вашата прогноза, чисто политически? Защото явно е, че сега с това европредседателство на България някак си всичко стои под един похлупак, но отдолу вървят някакви процеси. Какво очаквате в началото на лятото, есента? Вижте, не бих могла да предвидя на този етап, но очевидно общественото недоверие се трупа полека, бавно и постепенно. Ние, разбира се, не можем да гледаме на политическите партии, на партийната система като нещо застинало, което не подлежи на промяна. Политическите партии тогава, когато не са адекватни на обществените търсения, желания, стремежи, искания, те, разбира се, или не получават подкрепа, или свиват своята електорална подкрепа. Но това, към което аз бих искала да се върна, когато започнахме разговора в началото за политическото говорене и за последиците, всъщност ние имаме не само проблем с това, че плъзгайки се по повърхността, политическите партии, политическите лидери не намират възможност за един прагматичен, сериозен, задълбочен подход за решаване на проблемите. Ние всъщност имаме и една друга последица. Ескалиране на обществено нагнетяване на недоверие, нагнетяване на на интензитета на дискусията в Това ли е цената на стабилността? Това не е добре. Това не е добре, защото това е едно изкуствено нагнетяване на напрежение. Ако мога да дам двата крайни примера в тази посока, едно подобно грешно действие беше включването на текст в декларацията на БСП за това, че Народният съд, видите ли, е било едно необходимо военновременно зло. Военновременно решение. Другия, обратният пример в парламентарната дискусия. Вие сте отцапани с кръв в ръце. Подобно политическо говорене вдига изкуствено градуса на напрежението и противопоставянето между политическите партии, което има за ефект отблъскване на избирателите. Да, има, разбира се, за ефекти много по-ясно, категорично позициониране на електоралните корпуси на едната и другата партия. Ядра. Но на практика всички си дават сметка, че това не решава проблемите на обществото. И на практика доверието в политическите партии още. Какъв е риска? И така да завършим с едно изречение. Ако това продължава, то явно ще продължава, защото ако се навлиза в предизборна кампания, такъв тип говорене ще бъде още по-широко застъпен. Риска още по-сериозно отдръпване на доверие от традиционните партии, лутане на избиратели, които са отблъснати от този начин на правене на политика, като това означава в рамките на един предизборен период отдръпване, разочароване на избирателите, но същевременно може да означава и търсене на други политически алтернативи. Може би демократични, а може би и част от тях не толкова демократични. Силната ръка. Много ви благодаря. Ваня Нушева, доктор по политология.